Хей, здравейте! Интернет смешника тук. Замислих се, колко отдавна не съм чел коментари под мои видеа. Затова нека да започваме. Братле, аз съм годишната ми сестра и рисува по-хубаво. Нека тогава да видим какво рисувала съм годишната ти сестра. Не! Това е някакъв фенарт на българен шином или трябва да бъде? Не си оригинален. Щом не съм оригинален, нека тогава да им какво правят по-влиятелните и оригинални контент креатори в България. Безнадежно е. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Бапис Baby, а вие сте със сезон 420 на Бапис Baby подкаст. Днешният ни гост не знае друга дума, освен секс. А именно това е Цивка Бейбе. Цивке, как си? Секс! Можем ли да сменим темата? Секс! Участва в реклама на Сладоледи фамилия. Нещо да кажа за това? Секс! Аз си мислех, че майонеза краси ще направят намек за секс първи. Секс! Добре, майка му стара, как не те взеха за реклама на някой секс шоп? Защо Сладоледи Галакси? Ивке, почваш да ме дразниш. За други теми можеш ли да говориш? Секс! В обектете ли си още бе, човек? Хормона друса ли те, а? Тройка! Здравейте хора, аз съм човекът, който реагира за 130 път на съдбина кръстопът, понеже не мога да измисля оригинален и качествен контент. И копирам чуждестранни ютубъри за идеи видеа също. Ама какво това, нали малките деца ми се кефат на глупости да правя? А вие не сте! Днес ще реагираме на един доста интересен епизод на съдбина кръстопът. Нека започваме! Майка му не бе, излезе ми реклама. Понеже 15 септември чука на врата, а вие искате да бъдете топ газари, но се чуете какви са тия парцали, които имате в гардероба си. И сега какво? Как ще бъдете топ газари отново се питате? С промокода обратно на Даскал 10. Да, това е промокода. Проблем? Може да вземете 10% отстъпка на всичките им артикули в Monster. Тениски, мешки, хуита, даже и турби. Да ги подарите на баба си, брат. Се да знам. Бъди отново газари. С регията на Бапис. Кажи на майка си сега какво правеше в Инстаграма и днес и вчера през нощта. Сега върви и си снима и плоския задник за малките деца. Кажи на майка си сега как си се взела за инфлуенсърка, а не си нищо повече от тъпа патка. Моля те, умри, моля те, умри. Добре, окей. Ставай, так.